Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа как да стилизирате широка бяла риза. Първото ми предложение е като къс топ с паднал рам. Късите блузи, тениски и суичери са доста модерни в последната година. А с падналото рамо правим ризата по-раздвижена. И не знам за вас, но аз смятам раменете за едни от най-сексапилните части на женското тяло. И тук разкривам точно тях. В допълнение с черни дънки с висока талия няма как да сбъркат. Бялото и черното си е класика. Завърших туалета с черни очила, къс чокър по врата и обици перли. Вързах косата си, за да открия още повече раменете, но оставих два кичура от двете страни, отново за малко повече сексапил, да обрамча лицето си и да раздвижа малко обикновената опашка. Следващото ми предложение е доста по-женствено. То е любимото ми. Тук ризата отново е вързана, вече не е спаднало рамо, но не е нужно, тъй като имаме пола и показваме достатъчно плът. Наризата в един цвят и беше нужно нещо откоряващо се, за да я раздвижи. Сметнах, че тази пола с цветни принтове е идеална за целта. Прическата отново е вдигната, а като аксесуари добавих златен чокър, златни хълки за обици и бяла чанта с златна каишка. Третото ми предложение е най-простичкото. Разпусната риза, оголено рамо и светло-сини дънки. Нещо така семпло, а толкова да ми допада. Косата тук е спусната и вкарва малко повече драматизъм. За аксесуари избрах сребърно колие за врата и сребърни хълки като обеци. Следващият туалет отново е с спусната риза и черни дънки. Този път сложих колан на талията, за да я подчертая малко. Колана е точно под гърдите, за да изглежда като туника. За аксесуари избрах черна чанта, за да си подхожда с колана, кръгли златни обеци до ухото и златна веришка с плочка. Косата е полувдигната, полуспусната. Последното ми предложение е идеален транзишън, ако през деня сте на работа, а след това на клуб. Риза с спуснати ръкави и рокли отгоре. През деня делова дама, а вечерта само махате ризата и сте готова за купон с роклята. Тук отново косата е полувдигната, за аксесуар имаме бяла чанта и сребърно колие, но този път нося ръчно изработени обеци под формата на цвете. От страницата Just Me Raina в Instagram бяха така мили да се свържат с мен и да ми изпратят тези невероятно красиви и нежни обеци, които обожавам. Долу в описанието ще ви оставя линк към техния Instagram, в който можете да намерите както моите модели обеци, така и много други. Има за хора с всякакви вкусове. Харесате ли си модел, пишете им на лично съобщение за цена и доставка. Благодаря ви, че гледахте! Напишете ми долу в коментарите кой туалет от тези, показани във видеото, ви хареса най-много и кой бихте носили вие. Довиждане и до следващата неделя отново в 15 часа.